Сега ще направим една малка разходка из нашата къща. Това е улицата, на която е нашата къща. И това сме ние. Влизаме, че студено. Сега, ето това е тук първи етаж и нагоре по стълбите е втория. Сега ще се разходим малко да разгледаме. Тук това ни е всекидневната, пълна с играчки и посветена на децата, място, на което децата да могат да си играят. Това са, в тези флагчета са, дадоха ни ги в деня, когато беше клетвата за американско гражданство. И затова си ги запазихме. Снимката от кръщенката на Алекс. Ето Алекс и Кристи. Кристи на 3, Алекс на 4. Така на тази снимка. Така. Тук това е стаята, в която най-много време се прекарва в деня. Сега минаваме в кухнята. Ето кухнята. Това ни е кухнята. Това ни е машината за хляб. Ето. Това ни е. Така, много хубав хляб правим. От тук навън е балкона. Дек му казват, защото той е доста по-широк от нормален балкон. Тук си ядем някой път, вечеряме в по-топлото време, когато има сняг. И двора отвън се вижда. Но не сме излизали доста време. Ето това са тук творчествата на децата. Ето ги окачаме на почетно място на стената. Кристи направила снежинка. Алекс направил на мама за Свети Валентин нещо. И така. Още творчества. Тук зад тази врата е пералното помещение, където са пералнята и сушилнята. Така и от тук една врата имат завън за балкона също. Така, продължаваме разходката в тази посока. Това е хола, в който много рядко наистина ядем, само когато имаме гости, разбира се. Няма причина по-често да разтурваме. Но по празници, когато имаме гости, когато сме повече от 4 човека, разбира се, сме тук. И така. Има тук той като две части. Това е едната част с висока маса и с американски килим. И това е другата част. Ниска маса и с български килим. Така, специално донесен от България. Това са снимки, които Войчо Петю ни ги направи, като бяхме на екскурзия в Гранд Каньон преди 2005 година. Ето и сме си ги сложили тук на стената за украса, че много ни харесват. Така. Сега, това е първият етаж. Направихме едно кръгче. Оттам, през една стая, през всекидневната, през кухнята и хола и така.
Тук се качваме сега нагоре. Тази вратичка закачихме, когато Алекс се научи да ходи, за да я затваряме, да ни тръгва сам нагоре по стълбите. Още не сме ги свалили. Така, сега се откачваме нагоре към спалните. Значи, има, сега ще покажем от тук така. Една спалня има там, за тази стена. Там е най-голямата спалня. Една друга спалня, това е една баня. Там има още една спалня и за тази стена е другата спалня. Значи 4. Сега първо ще видим голямата спалня на мама и тачи. Ето. Това е. И тук си имаме ни хубави снимки. Ни малки дечица, като бяха на 2 и на 3 годинки. Така, от тук, това са гардероби наляво и надясно. И тук се влиза в една баня. Ето. Банята. Чакай да погледнем тук. Така, ето вижда се тук долу. Задния двор. От тук се вижда къщата на съседите. И навън. Така. От 2 мивки да не се караме. И да не се чакаме. Така. Сега ще видим другите. Така, тази спалня беше спалнята на Алекс, като беше мъничък. После като му махнахме кошарката, той спеше тук известно време, преди да решат, че иска да има двуетажно легло и да спят заедно в една стая. Така. И сега това е просто стая, в която е едно легло за гости. И стая за играчки. Сега, следващата врата е друга баня. Баня за хората, които са в тия стаи, защото не може да ходят вътре в банята, която е вътре в спалнята. Така, тук ето мама. Здравейте! Това е банята, в която децата обикновено правяме. И ето тук това са техните работи. Това си личи. Това е баня за деца, за гости, за всички други хора в други стаи, които евентуално някога биха могли да бъдат. Сега това е спалнята, в която Алекс и Кристи в момента съжителстват. Ето тяхното двуетажно легло. На първия етаж е мама Кристи, която старателно си е подредила бебетата. Си ги е нагласила. А на втория етаж е Алекс леглото. Тук в тази стая книжки, играчки, шкафчета и така. Това е на децата спалнята. И последната спалня. Това е реално спалня за гости с по-голямо легло. Тук спеше на Роси, когато беше при нас, Алекс като беше мъничък, и мама като дойде, и Тита и Валтер, и който друг дойде на гости. След тук в тази спалня. Ето изгледа, моля да покажем на квартала. Така.
А това на стената го залепиха Алекс и Кристи. Много държат да бъде там. Учим Слънчевата система по този начин. Щом е с образователна цел, нямаме нищо против. Така че сме украсили тази стая така. Това е. Сега ще слезнем малко надолу. Да видим приземния етаж. Така, от тук надолу по тези стълби се отива в приземния етаж. Така, от тази врата навън е гаража. Ето, да светнем. Тук е гаража, влиза се така изотвътре, за да... Кенди го няма сега, неговата кола е там на другото място. Така е удобно, че в студеното време няма нужда да се влиза, да се излиза вън. Така. И колата си стои вътре все пак. Там едни колела чакат някой да се научи да кара. И да ходим да караме. Сега тук насам. Това е приземния етаж. Ето го новия трамплин, който купихме на Кристи за рождения ден. И те с много голямо удоволствие скачат на него. И тази стая, въобще взето, е стая за играчки и игри. И има тук един диван, който се разтяга, ако случайно имаме толкова с много гости, че няма къде да ги сложим другаде да спят. Много рядко се е налагало и този диван да използваме. И така, от тази врата навън, тук има една плъзгаща се врата и от нея се излиза също отзад, на задния двор. И там във ъгъла, там е компютъра и на Кристина. Туалетката, разбира се, на принцесата. И това е.